Здравейте отново, 17 минути остава до 8. Това е Доброто Европа по Евронюс България. Световната здравна организация отчете 10 000 жертви на COVID-19 в света само за месец декември. А експертите предупреждават, че у нас почти никой не се тества. Каква е реалната ситуация и наистина ли е възможно броя на случаите у нас да е поне 10 пъти по-висок, отколкото посочва официалната статистика? Сега мой гост е математика професор Огнян Кунчев. Здравейте, добре дошли. От Института по математика и информатика на БАН. Здравейте, добре дошли. Да, добре, забравяйте. Сега, а вие покрай COVID-пандемията, професор Кунчев, бяхте направили много изчисления. Продължавате да ги правите и към днешна дата, защото според всички проучвания, които излизат у нас и според официалните данни, излиза, че за разлика от света, където случаите са много и отново се повишават, в България на практика почти няма. Днес колко бяха? Много малък брой случаи. Да, около 200. Средно. На средно. Мисля, че 146, но сега ще проверя. Но то осцилира, да. На средно. Аз го взимам на 7-дневно средно. То е около 200 души. Тоест, какво е реалното положение на нещата? Според реалното, вас? Да, реалното положение на нещата трябва да го получите, знаете ли как, като умножите по 30. 142 случая са новите. 30. По 30? Да, по 30 трябва да се умножава. Е, естествено, мога да ви покажа, значи това, исторически как се развиваха събитията. Тук в България това са високите пикове от миналата година, от 2021. Нали? Това са около 10 000 души на ден. Това са официалните данни. Ето, гледайте, тук е 10 000. Имахме по около 10 000 души на ден. А пък сега сме ето тук, нали? Ето тук показвам къде са пиковете, които даже не се забелязват на фона на тези огромни числа. Разбира се, числа, и слава Богу. Да, но цялата работа е, че това са, нали, докладваните случаи, как се казва, регистрираните случаи. И те са, както споменахте, много малко. То почти никой не се регистрира, естествено, ако няма. Тези, които се регистрират, са само, които са получили някакви така по-тежки, нали? Съответно, относително по-тежките са. Но цялата работа е, че ето вижте откъде следва това. Тук има пик, който лека по лека слиза надолу кривата. И тук е същото сега. Това беше декември месец миналата година вече, нали? Ето вижте, самия факт, че той слиза надолу, означава, че населението вече се е заразило. Е, какво означава това? Той може да се зарази тогава, когато около 90% от него се зарази. И тогава може да свърши. Той пик беше октомври-ноември месец. Свършва. Изчерпването показва, че населението е било заразено. А темповете тогава трябва да са съответстващи. Тоест, на ден има поне едно 20-30 пъти повече, отколкото тези са, които са регистрирани официално. Значи, умножавайте всичко по 30 и няма да сбъркате. Ако умножите по 30, тук този пик ще стане равен на този пик. Отношението по този, а този е реалистичен. А в такъв случай, минали ли сме пика на тази последна вълна? Така, въпросът е следният. Ние минахме един пик на една вълна, който беше октомври-ноември месец, с един подвариант на омикрона. А сега вече дойде пик на друга вълна, която е с друг вариант. Ето ще ви покажа картинката вече, тук тия работи да станат по-реални. Ето вижте, това са случаите, които са с синьо, са случаите, както се докладват, както се регистрират ежедневно. Ето вижте как скача това нещо, затова ние изглаждаме тези данни, за да са по-реалистични. Нали? Тук един ден няма, друг ден има и така нататък. Тоест, това е традицията по цял свят, изглежда нерегулярно. Но ние ги изглаждаме и това червеното е реалистичната картинка. Ето това беше октомври-ноември месец миналата година. Ето вижте го пика, това е на един подвариант на омикрона. Изболедувахме го, тет се вика, населението достигна, изчерпа се стаден имунитет, някакъв спак се получава въпреки всичко. Ето тук спада и тогава дойдоха нови подварианти на омикрона. И тези подварианти тук започват да създават една вълна, нова вълна. Отново, т.е. да. Казвате ми, че отново тръгваме нагоре. Да, отново ще тръгнем нагоре. И сега пак това всъщност е движение нагоре. То ние тук реално не сме слезли до нулата, защото това пък са още подвариантите, които се появяват паралелно на този. Аз ще ви покажа една картинка, на която да видите какви подварианти има, които тук си играят също, но тук може би около 60% е един вариант. 60%. Един е доминиращ. Да, доминиращ, точно така. А пък другите не са доминиращи. След това той като се изчерпи, тук другите, хоп, тези имат връх. Тоест тук реално, ако картинката я гледаме на подварианти, това си е една вълна на подвариант. Ще ви покажа и подвариантите. Ето. Имате ли тях? О, естествено, имаме подвариантите как изглеждат на картинка. Което е най-интересната картинка. Да видим как те си играят с нас. Така, ето вижте как са подвариантите сега.
в България и в Германия. Така, как да разбираме, ето вижте тази картинка, тук са под вариантите, с цветове очертани. Това е тук, съответно виждате август 2022, декември 2022, тук е август, септември, октомври, до почти до декември. Тук в България секвенирането е правено от Националния център за заразни паразитни болести, а пък тук е в Германия, където се прави доста по-голямо секвениране и там нещата са доста... И хората се изследват много повече и повече се вакцинират. Точно така, да. Там нещата са поставени на такава основа. Вижте сега. Ето тук е за един ден. За един ден синьото показва, че почти всичките случаи са от един и същи вариант. Но ето да дойдем тук, например. Това е 2022 година. Може би края на 2022 година. Да. Ето вижте, смесват се няколко варианта. Този вариант, който се изчерпва вече, синия. Да. След това идва този, е по-могъщ червения, нали? Той си има име 23А. 23А му е кодово наименование. 23-та година А вариант. Вижте, другия кафявия също. Ето го, 23. Д. Съответно. Ето, виждате го тук. Ето кафявия, червения и синия доминират. Всъщност, вие казвате и вече като видим долу в Германия, да, ето тук, тези варианти се налагат. Да, едни се изчерпват, други идват. Ето сега зеленият почна да доминира. Виждате, зеления е 23F. В Германия, също и в България, той беше доминиращ сега октомври, септември, октомври, ноември до декември. И тук започна, стана нещо много интересно, защото ето това, което виждате долу, е един подвариант, който беше тук, 21 година, декември месец. Той е първия омикрон, един от първите омикрони тук. 21, и той се върна. 21L и той се върна. Обаче по-интересно, изведнъж се оказа, че нещо са направили грешки. Не са грешки, ами при регистрирането му, значи това е картинката, която ви показах, тя беше до 4 декември, сега до 4 декември, те го отчитаха като 21L, но се оказа, че всъщност не е 21L, а е един негов подвариант, ето го, и той се появи като 23I. Ето тук махнаха вече тази картинка, махнаха, промениха, и това е за Германия и за Италия, и вижте при секвенирането 23I, той е един пак мутирал подвариант, който е 23И, който е последния подвариант, обявен от 23-та година. И вижте, оказва се, че той нахлува вече. Значи той измества този зеления, който беше доминиращ октомври месец, нали? Където имаше пик. И ето сега този воюва напред и той взима вече над 40%. И изглежда, че той ще дойде, ще направи новата вълна. А въпросът е този вариант, колко е по-различен от тези, които вече сме преболедували. Нашия имунитет ще се включи ли да ни защити? Ваксините ще ни защитят ли? Между другото, миналата седмица, сега не съм гледала, ако искате да видим колко души са си сложили ваксини за последното денонощие, 69. Миналата седмица имаше двама, да кажа, в един от дните, така че малко повече. Да. Ами, значи, тези неща вече бяха изяснявани нееднократно с омикроните, който е... Така, доста леко се прекарва. При тях имунитета, дет се казва, от единия подвариант не се уважава от другите подварианти. Боледувате си ги наред. Аз лично считам, че около 2-3 пъти най-малко съм го боледувал. И тия, които го наблюдавам, и те съвсем леко минава и заради това хората не им обръщат внимание. Само, че за съжаление се стига до осложнения от този вариант, плюс това грипна вълна очакваме и така нататък. Предлагам ви да видим един репортаж, защото се оказва, че има ръст на пациентите с белодробни осложнения след прекарани грип и COVID-19. Това отчитат болниците в цяла България. В Велико Търновско на 90% вече е запълнен капацитета на специализираната белодробна болница. Същата е ситуацията и във вътрешното отделение на общинската болница в Горна Оряхово. Медиците твърдят, че до пневмонии се стига заради самолечението и заради терапията по телефона. Да видим. Специализираната белодробна болница в Велико Търново, която обслужва пациенти от цялата област, е с препълнен капацитет. Най-често хората отиват там с пневмонии или осложнения от преболедуван COVID-19 или грип. Препълнени сме. За нещастие нямаме свободни легла. И е много трудно, защото имаме дори листа на чакащите. Връщаме за по 1-2 дни пациенти. Но от това, което виждаме и като рентгенови находки, и като лабораторни изследвания, немалка част от пневмониите, които постъпват, практически са след ковидни пневмонии. Владимир Стоянов се бори с вирусната инфекция от 1 януари. Скенерът в Плевенската болница показва, че е постковидна пневмония и спешно постъпва в белодробната болница в Велико Търново. Аз съм за трети ден тук, обаче болестта ми е от 1 януари още.
И от тогава се откакто му пое доктор Денчева и тези системи, които ми вливат и инхалациите, които правя, се чувствам, даже пред малко се обажда сина ми. Татко, как си, няма ли да изпишат? Добре съм, нито кажа. Сергей Тусунов от Сухин дол разказва, че при него вирусната инфекция протекла бързо и е довела до задух и болки в гърдите. Имах оплаквания в гърдите, в кръста, навсякъде. Имах, много бях тежко препаднал в тежкото, с дишането, с всичко. И 10 метра вари не може да дишам. За разлика от предходни години, болницата е окомплектована с повече персонал, в това число и 7 специализанти. Пациентите не повече с пневмония и хронични, които са с пневмония, с задув, с рачки. Тук правим рентген, кръвни изследванията и стартираме лечението. Средно престояват при нас около една седмица, но когато има показания, разбира се, ги държаме и ги лекуваме по-продължително време. И по принцип, да, достигане персонала, доста са натоварени в този момент, когато капацитета на болницата е на 100% пълен почти. Според медиците, до осложнения се стига заради самолечение или консултации за лечение по телефона. От ковидната епоха остана едно наследство да си лекуваме пациентите по телефона, което не е особено адекватно поведение. Аз съм го казвала хиляди пъти, независимо, че вече сме в епохата на изкуствения интелект. Човешкият мозък ще си остане незаменим, особено по отношение на медицината и на заболяванията. Белодробният сектор във вътрешното отделение на болницата в Горна Оряховица също е разширен с допълнителни легла за пациенти с пневмонии. Така, видяхме, че за съжаление се стига и до сериозни осложнения и така доста са осложненията, които карат хората да влязат в болница. Какво виждате още от данните, които четете? Сега ние правим сравнителен анализ с съседните държави. Разбира се, хубаво е да се види, че в Румъния, например, ето вижте, тук при тях нещата в отчитането са по-добри, поне три пъти по-добри. Те се отчитат в три пъти по-големи обеми. Значи, ние, ако има около 300 или 200 случая, какви случаи? Около 2000 смъртни случаи. Или заразени? Не, заразени, слава заразени, Богу. Слава заразените, Богу. Да. Са около толкова, значи по-добро отчитане. И също и в Сърбия нещата с отчитането изглежда са по-добри. Аз в Румъния тук са смъртни случаи, които са малко. И в България, слава Богу, ние имаме не много случаи на починали хора поради ковида, поне така се счита. А това е в Сърбия, където също отчитането явно е по-добро в сравнение с нас. Тоест, от това, което ми казвате, аз разбирам, че по тези данни вие казвате, че и при нас случаите са много повече, отколкото отчита статистиката, защото няма как Сърбия и Румъния да са в пъти повече, а ние да нямаме нищо почти. Да. Какво следва от тук насетне обаче? Можете ли да дадете прогноза? Ами прогнозата е, че ще имаме една пак вълна. Не, значи прогнозата краткосрочно може тук да се говори, че ще имаме една вълна от тези, от другия подвариант на ковида, който, както казахме, той има много ниска смъртност, слава Богу, до тук. Обаче не е ясно дали няма да изкочи някой друг подвариант, който пък да бъде също така опасен. И това, което трябва да е като предупреждение, е, че все пак пост-ковид осложненията са значителни. Колко са значителни, трябва да е, че тук да се направят много подробни изследвания. По мненията на лекарите, получават се доста осложнения. Може би пулмологичните, съответно на белите дробове, осложненията върху, вие знаете, мозъчната мъгла, забравянето, умората, всички тези неща. Дори и леко да си го изкарал ковида, тези леки варианти пак си оказват своето влияние. Понеже споменахте Румъния и тези последни седмици отново се заговори за това, че там има епидемия от морбили, вече почти епидемия от морбили на някои места, а в България започна извънредно имунизиране, но то се прави за момента в ромските махали предимно. А моя приятелка беше проверила в столичната РЗИ и бяха посъветвали да си намери сама ваксината, да си я купи от аптека, да намери кой да я постави или да отиде в частна болница, която може да разполага с такава, за да се ваксинира, защото тя самата се оказва, че няма антитела. Всъщност, има ли потенциал ситуацията да се влуши по отношение на морбили, защото сте правили и такива изследвания? Да, както ви казах, ние правихме изследвания миналата година, март месец, и го предоставихме на съответно на здравните власти, доколкото може и те да му обърнат внимание. В Министерството на здравеопазването беше представен резултата, който показва, че рисковият индекс при следващо евентуална среща тук, мога да ви покажа рисковият индекс, той се покачва
рисковият индекс в България относно морбили. Тоест, избледняващия имунитет на хората, които са на по-голяма възраст, и също недоваксинирането, което достига около 90% в момента, че и по-маничко, води до това, че има хора, които не са имунизирани. Това означава и друго нещо. Значи, понеже населението ни намалява за всичките тези 10-15 години, като погледнете съответно и рисковия индекс, като разделите броя на хората, които нямат имунизация, върху броя населението, броя на хората, тогава виждаме, че рисковия индекс се вдига по една такава крива. Значи аз следващия път мога да ви покажа по-подробно този разговор. Това показва, че положението е такова, че си иска до вакцинация. Похвално е, че тя такава вакцинация е започнала. Аз съм учуден, че тя се ограничава само до някои ограничени групи от населението. Това, според мен, трябва да се разпростре, защото те, роми или не роми, те си контактуват с останалата част от населението и то се пренася също доста бързо. А там смъртността е 1 на 1000, между другото, в случая с морбили. Румъния, ние сега, нали, гледаме и в Румъния положението, те имат още по-лоша вакцинация. Положението с вакцинацията е било исторически последните 20 години, 25 е по-зле, отколкото в България. Много ви благодаря, професор Огнян Кунчев, и неговия анализ. Останете с нас 8 часа.